Добре дошли в видеосекцията на сайта avtoborsa.com. В настоящия урок ще ви запознаем с процеса на попълване на данни във вашия личен профил. Не забравяйте, че за да използвате този екран, вие трябва да сте влезли в системата с валидно потребителско име и парола. Ако нямате регистриран потребител, е по-добре първо да прегледате видеоурока за създаване на такъв. В потребителския ви профил вие задавате информация, която до голяма степен другите потребители ще виждат за вас и така ще ви идентифицират. Единственото поле, което не е достъпно в вашия личен профил, е информацията за вашия имейл адрес. Никой друг в системата на avtoborsa.com няма достъп до него. Това е направено с цел предпазването ви от получаване на нежелан спам и задръстването на пощенската ви кутия. Останалите полета от профила ви са достъпни и е необходимо да ги попълните правилно. При попълването на невярна информация, avtoborsa.com си запазва правото да ви алармира и да поиска от вас поправянето и отстраняването на описания проблем. Нека сега посетим вашия потребителски профил. Връзката към него се намира в контролния панел и първото нещо, което виждате е, че в него вие може да актуализирате вашата лична информация. Първото нещо е вашето потребителско име. То се създава в момента на регистрацията на потребителя и е невъзможно на по-късен етап да бъде променено. Същото важи и за вашия имейл адрес. В момента на регистрирането на потребителя вие избирате имейл адрес, който за бъдеще ще използвате като кореспондентен имейл в avtoborsa.com. Третият елемент е типът на потребителя. Тук вие сте задължен да изберете между една от двете опции, дали сте частно лице или автоборса. Преценете сами как бихте искали да ползвате сайта. Ако имате намерение да ползвате сайта и като автоборса, и като частно лице, в този случай трябва да ни алармирате, да ни споделите, да изпратите съобщение на администратора и да създадете два различни акаунта. Единият за автоборсата, другото за частното лице. На трето място се попълва името на автоборсата или частното лице. В момента полето е празно, защото е току-що регистриран потребител. Да кажем, че тук попълним име на автоборса. Попълването на данни в това поле може да стане както на кирилица, така и на латиница. Ако вашето име е регистрирано и се използва като латиница и сте добре познат на общата аудитория с име написано на латиница, може да използвате и латиница. Не е задължително на кирилица да е написано. В полето телефони можете да напишете няколко телефона, като ги разделите с запетая, или с точка и запетая, или с празен интервал, в зависимост от това как прецените вие. Например, да напишем в момента един мобилен телефон 0088 и още един. Това е достатъчно. В полето факс можете да попълните съответния факс, ако разполагате с такъв номер, или да го оставите празно. Полето Skype, това е система за комуникация между потребители в интернет. Лесна, бърза и удобна, предпочитана от много хора. Ако имате такъв, съветваме ви да въведете Skype-а си тук, за да може всички, които имат някакъв интерес към вашите обяви, бързо и лесно да се свържат с вас. Интернет адрес. Тук се записва интернет адреса на вашия сайт, като не са позволени записването на сайтове от рода на ime.mobile.bg или на ime.cards.bg. Това не са позволени сайтове, които са подсайтове на вашата автоборса или частно лице в
конкурентни други такива сайтове на системата автоборса.com. За момента ще попълним един добре познат сайт. Това е само пример. В следващото поле лого имате възможност да изберете една картинка за лого, като тук всеки, сега ще ви покажем, при аплод на информацията картинката се запазва. Можете да изтриете логото си с този линк и при всеки следващ аплод на картинка, която смятате, че е лого, избирате картинката и натискате бутона промени информация, така системата качва новата картинка. Старото лого се презаписва, което означава, че системата допуска използването само на една картинка за лого. В следващата част се задават географските координати на вашето местоположение. Използвайте тази информация, за да специфицирате точното местоположение на автоборсата или там, където се намирате, ако сте частно лице и продавате автомобил. Това би било от полза за всеки, който търси и хареса ваша обява на автомобил, лесно и бързо да ви намери, да посети и да направи оглед на съответния автомобил, джип, камион или бус, който е харесал. Сега ще покажем как се избират географските координати. Това е карта на Google, в която се специфицират и се задават точните координати. В момента има избран един такъв координат. Избирането на координати става по два начина. Директно с задаването на точния адрес. Нека да кажем, че живеете в София, на улица Патриарх Евтимий 120. При опит за търсене на този адрес, системата ще ви покаже възможните адреси, които е намерило. В случая е успяло да намери два такива адреса. Нека ги разгледаме какви са те. Единия се намира в София, другия се намира в Банкя. Ето го адреса, улица Патриарх Евтимий 120. Има и още един такъв адрес, улица Патриарх Евтимий 120, който е в центъра на град София. Да приемем, че този адрес е нашият. С избирането на този адрес се попълва географската ширина и географската дължина в две полета, в двете съответно полета, и в последствие с бутона Запиши координати те се запазват в системата и системата занапред знае, че това е вашето местоположение. Ако адресът, който сте задали, не върне конкретна стойност, да кажем, нека го объркаме в момента по някакъв начин адреса, системата казва, че за съжаление не е успяла да намери този адрес. В тази ситуация вие коригирате адреса или в най-лошия случай с плюс и минус на съответно на картата. Да кажем, че автоборсата ви се намира в Стара Загора. Намирате точното местоположение с местене на картата. Местенето на картата става с кликването на левия бутон на мишката, което хваща картата и след това мърдането и наляво-надясно. Става също и с тези бутони. Двойното кликване върху картата показва на системата, че това е местоположението, което искаме да отчетем като място на автоборсата или там, където се намираме, и така координатите се събират в двете поленца. Да кажем, че ние търсим автоборса в Стара Загора. Имаме възможност да разглеждаме картата и в другия вариант, който е сателитен изглед. Нека приближим картата сега по-наблизо към системата. Да кажем, че това е автоборсата. Тук трябва да кликнем два пъти последователно с мишката. Кликаме. Така системата попълва координатите в географска ширина и дължина. И ако това е нашето местоположение на борсата, ние трябва единственото нещо, което да направим, е да запишем координатите с този бутон или да ги изтрием. Нека сега приемам, че записваме координатите. Тук системата пита за потвърждение дали сме сигурни или не. В случая сме сигурни, че искаме да отчетем тази точка като точката на нашата борса. След като приключим с
избирането на географските координати можем да се върнем в останалото поле. Тук единственото задължително нещо е след като изберем с двоен клик върху картата, там където се намира, да натиснем бутона Запиши координати. Не е задължително адреса да е попълнен. Използването на адреса е единствено и само за улеснение и служи, за да може по-лесно да намерим точно конкретното място. Както казахме, можем да намерим адреса си, местоположението си чрез адрес или чрез сърфиране в картата и намирането и на око. Да кажем, че сме приключили с избора на географските координати. Продължаваме надолу. Следващото поле в нашия потребителски профил е описанието. Това поле се използва в публичната част на нашия потребителски профил, в случая в публичната част в ivan.avtoborsa.com. Нека напишем някакво кратко описание. Препоръчително е използването на кирилица и написването на до 3, максимум 4-5 изречения, които показват всъщност с какво точно се занимава нашата организация и какъв е основният предмет на дейност. В адрес съответно се попълва пощенския адрес. Даден е пример. Нека в момента просто вземем примера. Вие ако се намирате в някакъв друг град, в друг квартал, на друга улица, попълнете вашата стойност и вашия номер и след това просто, за да запазите всичко, което направихме до момента, трябва да изберем Промени информацията на потребител. Така системата запазва информацията и в момента тя става достъпна за всички потребители. Както казахме в началото, единственото нещо, което не е достъпно за останалите хора, е информацията за вашия имейл адрес. Така приключва нашия урок за актуализирането на информацията във вашия потребителски профил. Останете с нас и разгледайте и останалите видеоуроци, които дават достатъчно информация за всеки потребител как може да използва сайта avtoborsa.com.